Четвъртия ден. Нищо за сега, един чакал. Продължаваме борбата в хищниците. Първия изстрел, много нископосан на 30 метра пропуск. Ама не съобразих, че пушката ми е настроена на 100 метра да бие 4 см отгоре, защото тук се стреля на по-големи дистанции. И куршума падна пред него. И хукна да бяга и вече като се отдалечи на 45-50 метра в движение го ударихме. Обикаляме тук в една друга ферма. Въртим едно стадо с гнута, обаче нещо не спират на едно място. Видяхме и зебра, и жирафи. Обаче трофейно животно нямаше. Отиваме да обядваме. Тия зелените оранжери гледат зеленчуци хората. Явно много пакостници има, защото са заградени отгоре отдолу с всяки мрежи. Къде е бойната машина. Отгоре с лебедка за изтегляне на животните. Има ракови за пушката, където може да стои спокойно и вече обикаляме и търсим някое животно, което да ни хареса. Повечето джипки са Тойоти, да не кажа 95%, и тук-там някой Land Rover е такъв. Сега хапваме, тук основно се яде само месо от дивеч, орикси, кодута, зебри и така. Ето, много интересни са им къщите с някои слами отгоре. Имат си басейнче. И така. Гледат основно крави, кози и овце за домашен добитък. И каквото падне също.